Бавно, мудно тръгват черните. Опровергаха много атаки. 1-0. Новото попълнение. Марио Димитров вкарва поредния си хубав гол. Това момче определено може да претендира за играч на пролетния сезон. Изключително работоспособен, много удеен в атака, играе отдясно, отляво, зад нападателя, включва се от втора позиция. Така че не е блестящо положението в техния лагер, но да видим Йоан дали ще успее. Да, 2-0. Призна гола. Суетене, да, Спас Пасов е голмайстор. След изпълнение на ъглов удар, 2-0. За ЦСКА 1948 каза ви, че Герман Петров може да бъде много опасен във въздух. Но се изигра топката, този път се служава поздравление. Отново хубав пас към Марио Димитров. Новото попълнение елегантно към Йоан Маринов. И 3-0. Йоан Маринов се отпуши. Каза ви, че това момче има талант, но когато не му тръгне мача, се затормозя, като че ли психически нуждае се от гол. Направили го се, почва да се разиграва. Така стана и днес. 3-0 за ЦСКА. Четвъртият има ресторантьор. Спиди има куриер. И се издържа грешка, обаче сега тяхна. Да, ще бъде четвърти гол. Да. Много е бърз Марио Димитров, когато бъде оставен. Ето, вкара своя втори гол в матча. Трябва да отбележиме неговия втори гол, а ЦСКА 1948 победе с успял да се справи Марио Димитров отново. Марио Димитров центрира, Кристиан Хугла гол. Много класен гол на Кристиан Петров. Личи си шкловката на това момче и предизвика бурни възгласи от привържениците. Страхотен 5-0 е резултата вече с гола на Кристиан Петров. Отлично центриране на играча на матча Марио Димитров. 8. Реално се явява дерби между първия и втория за едната чест. Разбира се, говорим за Витоша Бистрица 2, но сега гол ще има. Страхотен гол. Няма засада. Йоан Маринов бележи за 6-0. Йоан Маринов ви казах, че е затормозен психически, когато не му тръгне футбола, но вкара ли един гол, се отпушва и прави красиви неща. Първия гол майстор в история. Джамов. Илия Джамов ще опита директно от фаул. Хубав удар. Страхотен гол за 7-0 на Илия Джамов. Илия Джамов, който първото по време играе като разиграваш хал, второто стана време, не вярвам и съдията Никол да даде повече. Кой знае какво продължение, да вкарат гол, който може да послужи единствено за повдигане самочувствие. Някой е резерва като Божило. Да, факт е. Останали 10 човека, железните няма шанс. Нямат потенциал нито като въздух, нито като смени да застанат по някакъв. Го знае. ЦСКА 1948 май не желая много за 9 голи. Сега ще го проверят. Крис Петров сам срещу вратаря, лъже. Така. Много бързо ме опровергаха от нишото. Не е особено сложно в тази ситуация срещу разредената защита. Кристиан Петров втори гол след включването си като резерва. 9-0. След изключително красивия му гол с глава след Кристиан Петров. Грешна диктора. Кристиан Петров сигурно е автор на гола, който кара с глава.